Аз съм Деян Стоев и се занимавам с сватбена фотография. Стана 18 години, откакто се занимавам с това. И съм избрал този жанр в фотографията да е основното ми занимание, чисто фотографски. Естествено, аз обичам и много други жанрове. Много харесвам стрит фотографията, което за щастие на моменти много често се препокрива с сватбената фотография. Така че днес накратко, в рамките на 10 минути, ще говоря за сватбена фотография. Сватбената фотография е един много специфичен жанр, който в рамките на един ден трябва първо да направим много различни видове снимки. Много различни видове жанрове фотография се преплитат в сватбената фотография, когато започнем деня. От продуктово снимане на различните детайли, което по принцип много малък процент от сватбената фотография, но все пак го има, до комуникацията с хората и портретната фотография, режисираната фотография до някаква степен по време на фотосесията и понякога на приготовленията, до репортажната фотография през, да кажем, 80-90% от деня. Когато вече наистина се опитваме да бъдем незабележими, невидими и да улавяме моментите такива каквито са, максимално неподправени. И това е връзката, която аз лично за себе си правя с стрит фотографията, когато хубавото е, че за разлика от стрит фотографията, там фотографа малко или много трябва да се крие, нали, да не разбира, че снима обекта си, докато в сватбената фотография имаме наистина свободата да се движим спокойно навсякъде, защото знаят кои сме и да си запечатваме нашите моменти така, както ги виждаме в развитието на деня, така както протичат нещата. Друго, какво съм казал? Улавяне на неподправени емоции. Да, факт е, че това е най-важното в сватбената фотография. Много често фотографите се рекламираме с кадри от фотосесията, но всъщност ценните кадри, ценните снимки за нашите клиенти са тези уловени, неподправени емоции, които те буквално ни съпъстват през целия ден. Всичко, което се случва там, неща, които дори остават незабелязани и от самите гости, и от самите младоженици, които са нашите преки клиенти, успяваме да ги запечатаме. Естествено, опитваме се винаги да го направим по най-добрия начин. Това е много важното в сватбената фотография. Независимо каква е ситуацията, каква е светлината, ние трябва да направим нашата снимка. И затова отиваме на следващия слайд, който е моята техника. Сега тук ще поговоря малко технически. Факт е, че за нещо като сватбена фотография, за един такъв ден пълен с събития буквално от сутринта до вечерта, до късни доби понякога, трябва да сме подготвени с добра техника, защото понякога снимаме при много ниска осветеност, понякога трябва да ловим моменти буквално за части от секундата и правилно избраната техника, тази, която на нас ни върши най-добра работа. Първо, че техниката, която познаваме най-добре и която се държи най-добре в такива ситуации, трябва да бъде правилно подбрана. Аз за себе си съм избрал да бъде Nikon и това е вече от много години. Минал съм и през другите марки. Вчера имаше много интересни полемики на тема Canon, Nikon и Sony. Аз съм минал през няколко от тях. Спрях се на Nikon. Бях голям фен на огледално-рефлексните и не приемах безогледалните апарати. Смея да твърдя, значи този апарат на слайда е Nikon Z8. Откакто съм с него, вече съм окей с безогледалните апарати. Наистина се държат, както се държаха огледално-рефлексните някога. Много професионално, с добра ергономия, с перфектен автофокус. Сега, по отношение на обективите, аз лично все още си ползвам старите обективи. Вчера много хубаво говориха колегите Дидо Недялков, Йонко Русев, Пандев по отношение на това как новите обективи вече са станали толкова перфектни, че вече е леко дразнещо. Голяма част от обективите, които все още ползвам, са обективите, които ми бяха от огледално-рефлексната система. Нямам проблем с това, тъй като се занимавам само с фотография. Ако снимах видео, да, щях да съм не особено доволен, но по отношение на фотографско заснемане, тези обективи са страхотни. Най-често използвани обектив от мен е 35 на 1.4. Сега,
Не правете грешката, ако мога да дам някакъв съвет, тъй като предполагам ни слушат много фотографии, не правете грешката, като имате обектив на 1.4, да заснимате на 1.4 през цялото време, защото това всъщност е много сериозна грешка. Снимайки на най-отворената бленда, да, вие пропускате най-много светлина, когато е тъмно трябва да се направи, но много често липсват слоевете на разказа, дълбочината на разказа, които могат да бъдат задните неща, които са на фокус, тотално липсват и тотално липсва рязкост в картината, защото просто наистина има колеги, които снимат целия ден на 1.4, защото обектива е на 1.4, това не е особено правилно. Втория обектив, който виждате е 24-70 на 2.8, класически обектив за всичко. Остават ми много малко минути, трябва да кажа още много неща. Така и следващия е 50 на 1.4, който преоткрих. Така. По отношение на ползване на светкавици. През голямата част от деня работя с естествена светлина. То няма и как иначе в деня на сватбата през цялото време да се ползва светкавица. Всъщност има как, могат да се получат интересни неща, ако се ползва правилно, но използвам основно естествена светлина. Тая светкавица, която виждате, е Godox AD360. Нея си я нося за моментите, когато наистина не мога да си наместя хората и сцената така, както искам. Най-често срещаната... Окей, сега първо ще поговоря за фотосесиите. Този слайд дойде. Понякога ползвам светкавици по време на фотосесии. Последните години вече го правя по-рядко, повече използвам естествена светлина по време на снимането, просто защото... Добре, една минута остава. Няма начин просто. Аз се чудих какво ще говоря. По-често вече използвам естествена светлина, просто защото хората са по-естествени. Самите хора са по-естествени. Добре. Самите хора са по-естествени, когато не ги позираш максимално много, защото като се пусне светкавица, хората трябва да бъдат нагласени точно спрямо тази светлина, което леко вдървява моделите, които не са професионални, а пък като снимаш сватби, обикновено не работиш с професионални модели, а с клиентите, които не са професионални модели. Това е един кадър, който направих по време на фотосесия, също още един кадър с Godox 360, но честно казано, по-рядко използвам светкавица по време на фотосесия вече. Но когато не можем да нагласим естествената светлина според вкуса ни, това най-често се случва, като правим ето тия снимки с гости. Значи ритуала на сватбата вече много често е изнесен на страхотни локации, на много красиви места, обаче като сложат арката по начин, по който изобщо не е съобразен със светлината, колко ще е в даденото време на деня, просто тогава, особено когато се правят снимки с гости, когато те застават точно по определен начин, винаги си вадя светкавицата и резултата е такъв, когато светлината е зле. Защото просто няма как понякога. А тези снимки, и това е един много горещ съвет към всички колеги, които смятат да се занимават с сватбена фотография и които се занимават, тези снимки, колкото и да изглеждат ниска топка, колкото и да гледаме с пренебрежение на тях ние, професионалните артистични фотографии, е важно да ги има, защото колкото и арт да са ви снимките, ако булката няма снимка с бабата, вие в очите на бабата не сте никакъв фотограф. Така че тия снимки трябва да ги имате задължително. Така, когато можем да използваме естествена светлина според вкуса ни, ето това пък примерно е снимка, където не е използвана никаква светкавица. Когато имаме свободата да си наместим нещата така както искаме, това е снимка направена в гора, на шарена сянка, имахме възможността да си наместим модела, тогава вече тогава може да се работи с естествена светлина, но е хубаво да си имаме в джобчето една светкавица понякога, когато имаме нужда от някаква подкрепа. Благодаря за вниманието.